Добро утро с посветено нас в 8 сутринта. Днес православните християни почитат деня на кръстението на Божия син във водите на река Йордан. Богоявление е един от най-големите празници в ортодоксалната традиция. Празникът е съпъстван от множество ритуали, които тази година ще протекат по различен начин заради пандемията. Традиционните литийни шествия са отменени на места. Ритуалът с хвърлянето на кръста и тази година ще бъде изпълнен, но мъжко хоро във водите на река Тунджа в Калофер официално не трябваше да има, но както станахме свидетели на живо, видяхме как хората се втурнаха във водите на реката, въпреки забраните. Виждаме атмосфера в момента от Калофер. Освещаването на бойните знамена в София ще протече при засилени мерки за сигурност. До паметника на незнайния войн в столицата ще може да се стига през два пункта, а служители на НСО ще извършват проверки на хората за опасни предмети. В Калофер днес ще има и военен ритуал, с който ще бъде отбелязана 173-та годишна от рождението на Христо Ботев. Президентът Румен Радев ще присъства на ритуала. Българите в Одеса също ще почетат големия поет и революционер. На специална церемония те ще положат цветя пред паметника му в украинския град. И към здравната тема. Всички проучвания върху ваксините, които влязоха в употреба срещу коронавируса, не доказват притеснителни странични ефекти. Това заяви в денят започва професор Радостина Александрова. Според нея за хората, които са преболедували болестта, ваксината не е опасна, но тя е ефикасна при предотвратяването на заболяването. Веднага след ваксината обаче не се създава защита срещу вируса. Създаването на имунен отговор все пак изисква време и то е някъде поне 2-3 седмици след поставянето на ваксината. Така че определено човек трябва да бъде внимателен през този период. И лично аз, това е вече мое мнение, като един по-предпазлив човек, така бих предпродължила малко един по-дълъг период от време. 1310 са новите случаи на коронавирус в страната за последното денонощие. От направените 11456 проби, 11% са положителни. В болница остават 4276 пациенти. 393 са в интензивни отделения. И днес излекуваните са повече от новите случаи. 2142 са преборили болестта. 67 са починали, вакцинирани са 5448 души, 709 за последното денонощие. Очаква се днес Европейската агенция за лекарства да обяви дали ваксината срещу COVID-19 на Модерна ще бъде одобрена за употреба в Европейския съюз. От агенцията имаха намерение да излязат с позиция още в понеделник, но не успяха да вземат решение. Днес работата на експертите продължава. От агенцията казаха снощи, че заедно с компанията-производител се опитват да изяснят всички открити въпроси. След ваксината на Pfizer и BioNTech, която вече се употребява в държавите членки, тази на Moderna е втората, която очаква да получи зелена светлина от Европейската агенция за лекарствата. Тя вече е одобрена в САЩ, Канада и Израел. Европейската комисия е поръчала 80 милиона дози от нея с опция за още 80 милиона. Също както и ваксината на Pfizer и BioNTech, от ваксината на Moderna трябва да бъдат инжектирани две дози. Съхранението ѝ е при температура от минус 20 градуса. Ожесточена битка на изборите в американския щат Джорджия, които определят баланса на силите в Сената на Съединените американски щати. При преброени около 90% от бюлетините, кандидатите на двете партии имат много близки резултати. Ако двамата републиканци успеят да съхранят местата си в Сената, републиканската партия ще разполага с мнозинство от 52 места в горната камера на Конгреса, която е общо с 100 места. Ако победят двамата демократи, това ще означава, че както републиканците, така и демократите ще разполагат с по 50 места в Сената. В този случай бъдещата вице-президентка Камала Харис ще има правото на решаващ глас в Сената. След обилните снеговалежи в Австрия, армията се включва в почистването на пътищата и покривите в провинция Каринтия,
което е от най-засегнатите от лошото време. На места снежната покривка там достига дебелина от няколко метра. Приоритет в почистването имат болниците и други сгради с обществена значимост. За войниците операцията е скоростна надпревара с времето, защото синоптиците предупреждават за опасност от нови снеговалежи. Операцията в Каринтия ще продължи 4 дни. Още проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Павлета, както видяхме, обилен снеговалеж в Австрия, ти ни показа днес в социалните мрежи, такъв и в Италия. Значи всичко се случва някъде в Северна Италия и в района на Алпите, разбира се. Точно така, в централната част. Предполагам, че този циклон ще се завърти насам и към уикенда този сняг ще дойде насам, но сняг, не чак толкова. Сняг ще има, да, към края на тази седмица и в нашата страна, но снеговалежи в Централна и Западна Европа и днес подробностите вижте сега в прогнозата.